Започваме с набирания, воден хандбал, главички във водата и разбира се страстни целувки. Така че, айде! За всяко набиране, което направиш, ще ти дам по 2 лева. За всяко силово по 10. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, добре. 42, 44, 46, догоре. 48, 50. Жоро, ти спечели 50 лева, като направи 25 набирания. С кое започваш? Силовите. Силовите? Да. Трябва да са чисти. Хубаво. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Детелине, ти спечели 80 лева от игри на 8 с 8 силови набирания. Не очаквах да направиш толкова, колко трябва да съм честен. Ще играем какво? Воден хандбал. Имената на отборите са Авски оригинални, Вълк и отбор Морски тигри. Правилата на играта са елементарни. Имате 2 врати, една топка, който отбележи повече голове, печели 150 лева. Имам, че ще има някаква стратегия. Гледа! Кое е това нещо, човек? Това сега игра ли? Потикат се в някакво блато. Да, в боза. Пичове, играте на осмиците. Спортът е по-интересен на 4osmici.bg. Всеки нов клиент може да вземе до 100% бонус, до 500 лева и до 30 лева фрибет на 4osmici.bg. Това ти е играта. Стратегия. Гледа! Един отбор играе някакси по-стратегически, другия някакси по-силово. Гол! Първи гол за Морските тигри. Сега разменяме игрищата. И така, уважаеми дами и господа, намираме се на терен мократа трева и започва началото на второто полувреме, в което... Мокрите тигри вече водят с 1-0. 2-0! 2-0 за тигрите! 2-0 за Морските тигри! Дайте начало, играйте! Морските тигри вече водят с 2-0. И това беше трети гол. Матчът приключи. Морските тигри победиха с 3-0. Поздравление! Браво! Вие печелите 150 лева. Заповядайте да си ги кажете със здраве. За всяко кръче, което направиш, ще получиш по 1 лев. Петъре, готов ли си? Да. 1, 2, 3, 4. Оп! 4 лева. Айде! Пешо, понеже нямам 4 лева на цяло, получаваш бонус 1 левче от мен, заповядай 5 лева за тебе. Как скаш? Стефан. Стефане, те 15 лева за тебе. Димитре, приятелю, ето ти тази топка. Аз за топката дали мога да загря? Броиш ли ги? Так, ти спечели 12 лева за тебе, тези 12 лева за теб. Мерси много, че участва. Чао, беше им приятно. Целувка или шамар, втора част. Айде да започваме. И не искаш да играем една игра. Бърза. Добре. Играем камък, ножица, хартия. Така. Ако аз спечеля, ти ме целуваш. Ако ти спечелиш, ми биеш шамар. Хубаво, хайде. Добре, ай. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Играем ли? Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Ето, виждаш ли? Ти си. Как ще си биеш шамар? Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Добре, давай, ти си. Мали! Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Добре, айде стига толкова сме играли с те. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Заповядай. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Който от вас първи фане топката, печели 20 лева. Топката оставяме тук. 3, 2, 1, начало! И Емил спечели 20 лева от игри на 8. Браво, Емо! Браво, Андро! Емо, тея 20 лева за тебе от игри на 8. Мерси, че участва. Ако ме биеш на морски шах, печели с 10 лева. Хикше. А защо? Аз бях забрал.
Това беше позорна загуба. Славя на те 10 лева за те от игри на 8. Готов ли си? Да. Айде. Имаш ли някаква стратегия? Нямам. Има някаква, ама я забравих. Така. И спечелих. Така спечели. Кристияне, ти спечели 10 лева от игри на 8, заповядай. Имаме едно шише, вие заставате в крака, аз хвърлям шишето. В случая капачката се падна към мен. Останалите хора трябва да бягат към морето, другия хваща топката и ги цели. Последният, който оцелее, печели 100 лева. Ау, накосъм! Беше много приятно. Оцелил го? Не го оцели, мисля. Как бе? Оцелихте! След повторението видяхме, че топката реално не го оцелива, така че преиграваме. Давай! Оцели ли? Не. Никой. Играйте камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Давай! Дани, тези 100 лева за те. Почерпи се, почерпи и нас. Чао! При нас вече са Мария и Диана. Имаме 3 кръга зад нас. Аз съм вратар. Имаме 2 топки. Една за теб, една за теб. Имате 10 опита. 5 за тебе, 5 за тебе. Аз пазя кръговете. Всяка топка, която падне в кръг, ви носи 10 лева. Начало! Окей. Остават ви по 4 опита на човек. Десет лева, 10 лева. 20 лева, 10 лева. Последен опит. $30 лева, 10 лева. Така, аз се изморих. Ти спечели 30 лева. Благодаря. Честито. Ти спечели 10 лева. 10. Вече сме с Еди до морето. Еди, имаш топка, влизаш в морето и за всяка главичка, която направиш, получаваш по 5 лева. 3, 2, 1, давай! 5, 10, 10 лева. Еди, тези 10 лева за тебе, заповядай да си ги похарчиш със здраве, ще ни почерпиш с нещо. Не, викаш 10 лева, няма да почерпиш. Няма. Добре, чао брат, беше много приятно. Чао. Ево.